Направете се, Маркова! Ако ти плати го дела! Сиди, Марчо! Е, Шако, не дела! Е, Шако! Да мракен се чиза, да е, Марчо! Вак, вак, там и Марчо, вак! Абе, Шако, как нас на пара се снимка? Ще е камера тук стои. А, ти се това? Ще пишеш на камерата, коня ще е танк. Ай, си, там. Чакай сега, най-големият ти мерет и снима сега. Ето го първи. Да, той ето го първи. Сега, който е така ли? Ето така събира тук, да не се... Не гориш! Давай, Малко! Не, е, не, бе. Не, ти идват. Дай, снимай. Пред камерата, пред камерата. Ти коня натрупани последно място, доди. Окей, да жив и здрав. Марчо дава 10, сватто 5, аз 5, 20 лесна. На последно място. Снимай, коле, това те идват. Е, коле, ти идват. Не, ще удари някой. Долавай, беги на нордарка, шаркалеш! Долавай, нашуч, долавай! Ей, бегай там, бе! Ара, Юни снимай! Юни, май ти да спираш, да се спираш! Пара! А керлите да спираш, да им тези на ръка, не знам, не знам! Ало! Ете пари! Афео! Ама точно ти си пари ни ще ни! Ала! Има човека, не ти има! Няма да претента да прави вас, бито да си се стъпи! А ще ли има? Ала, беже! Ала, дел, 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 дел! Мастил! Матри се, бе! Матри се, бе! Гала, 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 гала! Айде, дик, дик! А, скрешава, ти да не скрешава! Давай, Лали, курна, затраш как страва! Айде, да снимат това! Виж, виж, Чичо, виж, виж, Чичо, кажи здравей, здравей, кажи, кажи. Този дед свилише, нали? Да. А, кобилата много куца, така ли? Сега, може да почнем вече да... Раздавай, кой е кошопан? Раздавай ти кошопан. А, чувака, на вела ти начава. Тук е месо, правда. Кой ябанчи да издат дед? А, първо да почнем. Заявихте на конете на първо и второ място. Следват тук при нас. Заявихте на конете първо и второ място. На първо място. За това да бе. Бапара. 150 лева. Нека са живи и здрави. До година пак се запивават на празненството. Ама всички ти пари ли взимат това? Нека взимат момчета. Той знаете, ако не имат мое коне. Пазете се на една страна. На второ място.
Нека да е жив и здрав. Също и коня. Нека са живи и здрави. Ердрин бегири, бегири ще е джек. Ще е джек бегири. Бетер чумо. Това са чурбажите. На конете, трето място. Ама трето място. Трето място. Ще го изчакай малко, нека дойде момчето. Има малко работа с кобилата. Айде. Айде, бе, кончаш ти хора. Хвадайте на пърсилата. Айде, бе, рапиен, бе. Айде, бе. Тако. Айде, бе. Айде, бе. Айде, че гледате от лицата. Камери, нека се снимат. Сватовите нека се чукнат, нека са живи и здрави. Кошо! Сенсим, сенсим, ден, ден! Кошо! Хеба Христина, лай съм бели мантика му! Ти! У нас коса кана Жанна сигурно за Ратеки. У нас коски награда контра кана за Ратеки. Кына, точно, у нас е награда. Нека беше се снимало. Габе, аз ти казвам. Нека са живи и здрави. Да са живи и здрави двамата сватанаци. Те дават парите за пързенството и за кушиите. И нека продължи сватбата за напред и да се уважават младите семейства. И защо и сватовите се уважават. Нека са живи и здрави. Elini tutabilseydim.
gitme deseydin yârim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydin. Özledim gitme deseydin yârim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydim. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydim. Şimdi ardıma bakmazdım yârim, elini tutabilseydim. Bir mucize.
и нека да потрушим със зета. Айде, Миша! Айде, Волки, весело! Az bir şey kızartları çeksinler. Küçük
kız onları. Haydi. Ağzındaki sakızına, saçındaki topusuna, arabanın markasına, ayağındaki tırnağına gülersiniz. Ağzındaki sakızına, saçındaki topusuna, arabanın markasına, hülyanın yanına gelemezsiniz. Saçlarınız, patlarınız, yılan ile kuramadınız. Hayra şalap gelinli, çünkü güzellik oradan geliyor. E gelinim var, 3 milyon. Bir çocuğumuz var, 5 milyon. İkisi de birbirinden üstündü, çünkü güzellik soydan geliyor. Kıldığımda bu hayatta atacağım kendimi de bal bulda. Nele çektim de düşmanlardan, geleceğim onlara limonlu sadana. Çok sıkıldığımda bu hayatta atacağım kendimi de bal bulda. Nele çektim de düşmanlardan, geleceğim onlara limonlu sadana. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin? Hastasıyız biz de.